Здравейте, днеска сме на почивка една седмица в тази вила, приятна е. Много е яка, около 20 души сме. В задния двор има басейн, тук има много яко място за почивка. Да, приятно, има игри, 4-етажна вила, ние сме на 3-я етаж. Всички етажи са заети, много е забавно, да. Ние реално дойдохме тук заради един рожден ден, има паркинг, има всичко. Да. Иначе това си е едно селище близко до Варна, около Варна и да. Супер е яко, много красиво. Да, тук има съседен двор. Там има такава пейчица за почивка, футбол на врата. Ние нямаме много деца момчета. Те не играят много, родителите са там и тем подобни работи. Но има и шезлонги. Ще се разходим после малко из селото, ще разгледаме, а терасата на 4-я етаж е прекрасна. Следващия ми влог ще бъде да кача видео от терасата, ще снимам тук надолу с някаква песен, да знаете. Ще е супер красиво, ще го кача точно след една минутка. След като се качим горе, да, има родители, ще ви покажа нашата стая. То реално ние имаме родители, аз съм в стаята с братовчетка ми, но тя не иска да се снима и няма да я показвам. А родителите са в други стаи, да. Така че тук има всякакви работи. Много е красиво небето днеска. Да, красиво е самото място. Посред природата си има всякакви пеперуди. В съседния двор, ето този там, има куче. Но сега явно спи, не се е показало. Да, има. Ако забелязвате това, там преди е на палма, което е много забавно, защото басейна отзад е голям, наистина е голям. Има и малък басейн и голям басейн, което е супер якото. Големия, не, то реално е малкия 1,30, големия е 1,80. Не са много голяма разлика и е супер яко. И двата са квадратни и е супер красиво. Да, чуват се мотори от всякъде. Там има царевица в съседния двор, знаете, тези, които следят. Кладеница е супер красив. Да, и то реално е вила за гости. Жената беше много добра и гостоприемна. И изненадахме един човек, който имаше рожден ден от нашата компания. И той много се очуди. Така, бай, ще ви пратя после видео от терасата.